За да имате достъп до електронните учебници по история и цивилизация, е необходимо в подходящия браузър да изпишете www.history-sop.com. Единственият браузър, който е неподходящ, това е Internet Explorer. Този браузър ще ограничи достъпът ви до някои от модулите на разработеният образователен софтуер. Всички останали общодостъпни браузери като Opera, Mozilla, Google Chrome са напълно подходящи. Сега, след като знаете кой е подходящият браузър, бихте могли да се запознаете с сайта и разработеният образователен софтуер за 5 и 6 клас. Проектът Електронни учебници по история и цивилизация – виртуален свят за децата с специални образователни потребности се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейският социален фонд на Европейския съюз.